Здравейте, драги фенове на футбола! Аз съм Кири Шимова, вие сте с българската JTV телевизия! Това е лични фовойка. Сега да видим какво ще ни съставя, така ще ни бъде нормален. Ще играем срещу англичаните, дами и господа. Виждате, Бразилия срещу Англия. За фикшер номер 3 в група. Ето сега набираме се на Стадио Олимпико. FIFA World Cup 2014 в Бразилия, както казах, макар че май там не е този стадион, но няма значение. Сега новото гавни играчи. Добре, ето Карлос Роналдиньо на бразилците. Просто две изключителни легенди. Сега Давид Луис с топката. Подава към Рамиреш. Ще бъде интересно, защото Рамиреш се връща назад. Може би... Да. Искаше да направи някаква стратегия заедно там с Роналдиньо. Мишел Басош сега подава към неговия приятел Неймар. Сега Неймар напада. Центрира там, но нямаше кой да хване топката. Топка за Рамиреш отново. Шут на Рамиреш. Оооо! Топката попада право в ръцете на Харт. Харт е вратаря на англичаните, ако се чуете. Едва ли се чуете това, но все пак. Сега топка за Тери. Той подава на Паркър. Паркър към Стивен Джерард. Взеха му топката. Сега. Роберто Карош. Много той с топката. О, опита се да пробие, но това се трудно през защитата на Англия. Сега топка за Бари. Подава към Уейн Руни. Уейн Руни без прян, веднага. Може би най-много ще се разчита на него в този матч. Като цяло англичаните ще разчитат много на него. Или на Анди Керол, не се знае. Но като цяло това са техните двама играчи. Сега, Роберто Карлос с топката отново по левия фланг. Паркър се опита да го настигне. Просто не е толкова лесно да настигнеш Роберто Карлос, повярвайте ми. Сега Роберто Карлос центрира. О, страхотно центриране, но много сгъчкани, много гъчканици имаше в наказателното поле на англичаните. Сега не знам кой изби топката. Там някой бразилец е бил. Кот тича, много бърз футболист, честно казано, това трябва да се признае. Опитал се сега сам, ще мине ли цялата защита, центрира там, да видим! За малко Керол. Керол ли беше това, мисля, че беше той. Навкара един уникален гол. Нека видим се пак на Лоукот страхотния пас. Наистина много добър беше, но просто Анди Керол трябваше да стреля възможно най-бързо. Сега Джулио Цезар. Много към Роберто Карлош. Доста спринт удря. Нищо, че е толкова възрастен. Все пак показа клас Роберто Карлош. Едва ли другата година на PES ще го има, но за съжаление така става просто. Сега Роналдиньо. Шут на Роналдиньо, не успя. Уейн Руни с топката. Подава към Байнс. Отвъл Байнс. Фейл. Неймар сега. О, викат му мастър лъжец младши. Шугам, само аз към викам. Сега. Милнер тича. Подава към Олкот. О, Давид Луис. Просто страхотно отнемане на топката. Много добре пресече паса. Мишел Бастош. Подава към Неймар. За малко бразилците да открият резултата, но просто не успяха да пробият през защитата. Сега Неймар е с топката към Мишел Бастош. Мишел Бастош към Роналдиньо. Сега шут на Роналдиньо! И англичаните... Какво неразбирателство в защита на англичаните. Бразилия просто печели корнер. Роберто Карлос ще центрира. Центриране сега да видим. Англичаните може би ще успеят да организират атака. Но нещото далече! Това Ривалдо ли беше, дами и господа? Да, той беше. Не за първи път той показва какво може да направи от голямо разстояние. Отново Давид Луис. Страхотно игра това момче, просто няма какво повече да си иска от него. Много добър футболист и талантлив. Сега Паркър взима топката. О, страхотен пас. Бари. Да видим. О, подава на Уейн Руни. Много опасно, но просто бразилците може би са тренирали това. Очакват вероятно да се срещнат скоро с Испания или Аржентина, които са много добри също на пасове. Бразилците трябва да контролират тази игра, да могат да се научат просто как да им спират пасовете, защото тези два добре играят
такъв начин. Сега обаче, о, отново, ето виждате ли с Густава, просто имаше даже и засада. Не, всъщност не е засада, но фал. Локо ще го изпълни. Центрира там. Топка за Руни! Оооо! Мисля, че оцели майко. Някой звъни по скайпа и да, ще се видим. Чакай, само да дигнем. Ало, кой е, да видим? Кой си е? Ало! Еби си майката. Ето ни, дами господа. Продължаваме, заебете, че ни звъняха по скайп. Тук имах малко технически проблем, както виждате в файлното звучение. Сега Мишел Басов с топката. Топка за Джерард. Успяха англичаните да вземат. Това ще бъде центриране към Анди Керо. Анди Керо сега. Почти сам срещу вратаря, да видим. Джулио Цезар излиза и гол! Не! Не, няма гол! Това беше страхотно положение. Мисля, че беше гол, но не. Топката не пресекла линията. Дайте тук Давид Луис успя по някакъв начин да помогне. Което, разбира се, заслужава признание. Сега Рамиреш. Пас за Мишел Бастош. О, Мишел Бастош, страхотен пас към Роберто Карош. Отново Бастош. Родио сега шути гол! Бразилците откриват резултата. Всички стават на крака. Не мога да повярвам какъв невероятен гол на Роналдиньо. Страхотно просто, да видим. Ето сега тук Роберто Карлош подал на Мишел Бастош отново. Виждате просто какъв страхотен пас даде, виждате. Никакъв шанс въобще нямаха англичаните с този шут. Много добре насочено страна на Роналдиньо и бразилците имат причина, за която да се радват. Сега матчът продължава и ще бият от центъра англичаните. Този матч става все по-интересен. Сега Джерард с топката, много опитен футболист. И майко ни скарва топката в тъч. Центриране към вратата на Бразилия. Дали ще успее Джулио Цезар да вземе? Да, успя, даже изби. И то даже не е скарал в тъч, страхотно просто. Сега обаче Паркър с топката, центрира. Много центрирания се получават в наказателното поле на бразилците. И това е крат, да, това е крат на първото полувреме. Ще се видим след почивката на второто полувреме. Вие през това време гледайте рекламите по JTV. Ето ни отново, дами и господа. Също знаете, че не сме спирали клипа, просто продължаваме след една секунда. Сега англичаните просто играят много слабо. Не може да се казва чак много слабо, но едва ли играят много нахъсани. Все пак бразилците ни вкараха гол. Резултат е 1-0 за Бразилия. Ще обасто сега. Подава към Роналдиньо отново. Дали това ще бъде опасна атака. Роналдиньо извежда сега Неймар. Някой праща пълномощ на скайпа ми! Трябва да се пуснем на отпочиващ. Защото просто това не може да се търпи. Добре, продължаваме, дами и господа. Сега Харт ще центрира. Тоест ще бие аут де. Сега Паркър е с топката. Страхотен пас към Уейн Руни. Джерард сега. Виждат му доста житисници. Успяха да бразилците да вземат топката. Роналдиньо сега. О, боже, магията! Дори не прави финтове, ги минава. Това е страхотно просто. Каква красота! Неймар! Не мога да повярвам. Страхотен гол на Неймар и страхотен пас на Роналдиньо. Точно пред ръцете на Харт беше топката, но той не успя просто да достигне. Да видим повторението, заслужава се, този гол беше страхотен. 2-0. Да видим. Сега. Тук вижте, просто Харт не успя да достигне достатъчно бързо до топката и да изчисти. По протокол играем на регуляр, ако се питате, отново казвам. Сега. Джерард. Това е към Бари. Бари към Джон Тери. Футболист на Челси. Капитан също така там. Сега Бейнс или както и да е. Джерард сега с топката, взеха му я. И има нарушение там. Кой го извърши? Мисля, че Ривалдо го извърши. Или да, Ривалдо. Руни сега ще изпълни този фал. Той ме доста опит в пряк свободните удари. Да видим какво ще направи сега. Страхотно спасяване. Невероятно спасяване на Джулио Цезар.
показа класата си. Роберто Карлос сега с топката. О, страхотен фит, но не успя да стигне топката. Не очакваше да му влезне и другият футболист на Англия. Чао Бастош, много към Роберто Карлос. Пак му взеха топката, просто много, много се бутат футболистите на Англия. Сега, Рамиреш, о! Имаше някаква, не знам какво имаше, тъч просто ще има. Имаше неразбирателство между него и Роберто Карлос сега. Не знам защо направих този тъч, англичаните. О, страхотен пас. Но не, готово неразбирателство, но не, продължават бразилците. Сега центриране! Много опасно беше това. Роналдио не успя да насочи топката, все пак има един гол, мисля, че това е достатъчно за сега. 2 на 0, страхотен резултат, може би англичаните ще отпаднат точно от самото начало. Чакай, кой е най-добре между другото. Така, Роналдо, ето го тук. Роминио, ето тук. Холк, после него. Или... Всъщност, не, няма да пускам такова кошка. Може би Марсело на място на Ревеш. Сега ще изпълнят и трите си смяни бразилците. Ето ги Роналдо феномена, Робиньо и Марсело влизат. Това ще бъде интересно. Мисля, че това е вторият матч на феномена Роналдо в гласително първенство. Сега Роберто Карлос с топката. Центриране там. Може би само класици останаха в момента от бразилците в нападение, поне така мисля. Но да, предполагам, че само класически футболисти са опитни, големи ветерани, това няма как да се успори. Ето сега Роналдиньо, но не успе просто. В атака като цяло сега са Роналдиньо, Робиньо, Роберто Карлос и Роналдо. Сега обаче Марсело какво направи? Това беше интересно, но нямаше кой да стигне до там. Сега англичаните правят атака, страхотна атака. Джерард, да видим какво ще направи. Сега, оооо, прекъснах атаката. Бразилците, както казвам отново, те са страхотен. Страхотен състав, страхотен отбор. Много добре се разбира това напред. Сега, оооо, Джерард успява пресече топката. Обаче отново топката е пресечена. Не е толкова лесно просто така да биеш Бразилия. И отново сега, за малко страхотен гол да бъде това на Робиньо. Отново по същия начин както Неймар вкара гол почти идентично. Роналдиньо подава и да, за малко, много малко не му достигне. Това ще бъде страхотен резултат. Ще има смяна в състава на Англия, нормално все пак. Робиньо подава към Роналдиньо. Отново Роналдиньо. Но... това какво, не знам какво се опита да направи Ривалдо. Може би силен пас или шут, не се знаеше. Тук Ашли Кол или... Кой беше това? Уау, Кот беше сгъчкан. Сега... Страхотна атака на заличаните. Опитат с момчетата сега. Бейнс, отново избиване. Това може би е кошмар за Англия. Не могат да организират една добра атака, просто ето виждате. Бразилците са абсолютно навсякъде. Това е, не знам, не съм виждал нещо такова. Виждате отново. И може би да, имаше фал. Разбира се, че имаше фал. Джон Тери беше спънат брутално. Фал сега. Да видим, Пен с топката. Подавай! За малко да вкарат гол, едва ли вече англичаните имат някакъв шанс. Все пак 2 на 0 резултата в 80-та минута. Роналдиньо с топката. Боже, това ще бъде интересно. Аз към Роберто Карлос. Роберто Карлос сега тича сам. Какво ще направи? Шут! За малко Робиньо. Робиньо не успява да върши тази атака. Да видим какво беше това. Интересно беше. Топката дойде точно за Робиньо от този рикошет.
но той просто не успя да реагира достатъчно бързо, но все пак беше ли добро. Но ще има, разбира се, корнер. Роберто Карлос го изпълни. Пас. Просто често използват бързо с тази стратегия. О боже, о боже, това ще да бъде много опасно. Това ще да бъде много, много опасно, според мен. Рубиньо сега, ао. Не успя. Просто англичаните се опитват поне да... да не загубят с много голям резултат. Майко, ооо, какъв стра... Какъв страхотен, красив... Не знам какво направи Майко, да видим. Това много добро отиграване беше от негова страна, да видим. Ето, погледнете просто, не видяхме точно какво стана. Но беше уникално, мисля, че беше с петая удари, не съм много сигурен, но беше страхотно, красиво. Сега с топката е Руни. Оооо, топката бе избита. Много Руни. Джерард. Подава към Бент. Бейнс. Това ще бъде интересна атака, да видим. Руни сега. Оооо! Не успя, може би трябваше да стреля по-рано или да подаде. Много голяма грешка. И може би това ще бъде край на този матч. Не, Роналдо е с топката сега. Последната минута, последна атака вероятно. Роналдо сега. На Роналдиньо! За малко Роналдиньо да направи нещо страхотно. О, продължават! Продължава бързинската атака и гол! Подяволите, какво беше това? Не мога да повярвам! Да видим повторение, дами и господа. Просто уникално. Уникално! Роберто Карлос просто показа класата си. Да видим изчистването. Вижте, просто представете си просто какво направи Роберто Карлос. Не знам. Каква хирургическа точност използва за това центриране с задна ножица, но това се заслужава да се сейфа абсолютно. Един от най-бруталните голове, които някога съм виждал в Pro Evolution Soccer, нека видим. Просто заслужаваш се, заслужаваш се. Нека видим повторението сега. Центрирането на Роберто Карлос с задна ножица и тук вече Рубиньо използва главата си, за да вкара гол. Страхотно. И това вече вероятно ще е края на матча, просто уникален гол, който... Не мога да повярвам, беше просто страхотен и да, ето това е краят на матча. Англичаните паднаха сега, обаче да видим резултатите в нашата група. Кот д'Ивоар спечели срещу Гърция с 4-2. И Бразилия са на първо място, на второ място Англия. В другите групи, ето ги резултатите. Постепенно пускам, вие си ги разглеждайте. Испания и Аржентина на първо място, тази група съвсем нормално. Италия, Камерун на първо място тук. О, България! България може би ще се класира! Дами и господа, свидетели сме на нещо уникално. България има 4 точки. И заедно с Швеция ще се класират от група G. Това е уникално. Господ, няма да е българин, защото ако стигнат срещу Бразилия ще им спукам газа. Но все пак се опитам да покажа, че българите са добри. Сега, виждате, в тази група става доста интересно, защото щатите вече са лапнали хуя. И нищо не могат да направят беззащитните шибани дебели копелета. А Франция и Дания са на първо и второ място. Страхотно просто. Сега ще се видим в следващия епизод. До виждане, дами и господа. Останете с JTV.